Здравейте, аз съм Елена Пенева, вие сте с Music Space TV, а ние сме с Галя. Здрасти, как си? Здравейте, супер, много се радвам да бъдем заедно. Хубаво ли е настроението? Ти винаги си в добро настроение, каква е тайната? Да, верно, че съм в добро настроение. Ами сутрин ставам, протягам се, първо си мисля за любимия човек. И след това... Само си мислиш за него? Еми да, той е, ние сме на далечно разстояние. И започвам да се зареждам с хубави мисли, още преди да съм станала от леглото. И след това то си тръгвам. Много често си пускам напоследък едно парче на Ким Барел, която е една от най-популярните американски госпел изпълнителки. И парчето се казва "Има и доверие в мен". Тя го пее от името на Господ. И така, казва, че всичко мога да ти дам, само ако си позволиш да не се страхуваш, да поискаш. Ти не се страхуваш да искаш? Не, и също да имаш пълно доверие. Да, по-точно да не се страхуваш, да се довериш напълно. Моето доверие в Господ е абсолютно безрезервно.